Здравейте, приятели! Измина първия месец от силата декодирана и в това видео ще видим ревю от тренировките и постижената до момента. В първата седмица при тягата започнах с процентното съотношение 130 кг по 3 повторения. При втората седмица повиших натоварването на 135 кг отново изпълнявайки 3 повторения. А след това, трета седмица, която е и ключова за цялата програма. Направих с 145 кг цели 6 повторения и автоматично подобрих максималните си постижения в това упражнение. За тези от вас, които не знаят, цялата декодиране е 3 месечна програма, която подобрява максималните силови постижения в 4 основни упражнения. Тяга, клек, рамена преса и лежанка. И така след 6 повторения на 145 кг, новия рекорд при тягата ми е 168 кг за едно повторение, използвайки интернет калкулатори. Използвах 4 калкулатори, 3 от тях показаха, че максималното им повторение при тягата е 168 кг. Само един калкулатор показа, че макса ми е 171 кг, затова аз написах 168 по тези формули. След това минаваме на клека. Първата седмица при клека отново използвах процентното съотношение и работих с 130 кг. Използвам нисък лост като техника на изпълнение на клека или лоу бара. За момента този вариант работи по-добре за мен. Разбира се, някои използват и хайбар. бар. Втората седмица качих 5 кг. При клека и отново работих с 3 повторения в сериите и обема, който имам във всяка една тренировка. В силата декодирана използвам трите най-добри методи за подобряване на максималната сила. Но повече информация може да видите на сайта. Ето и клека в трета седмица 135 кг на лоста. Целта ми беше да постигна отново 6 повторения в този ден. И разбира се, имах тази възможност. Виждате, че съм с колан. Тогава просто не се, не се, чувствах добре. Чисто нервната ми система беше таксувана и реших да сложа колан. Не знам повече дали беше просто за психологически да се чувствам по-добре. Разбира се, има изследвания правени дали коара помага или не, но това е друга тема. Най-важното е, че отново направих нов рекорд, дигайки 7 кг в максималното повторение при клека. Ето и е лежанката. Минаваме директно на седмица 3 и 6 повторения при 112,5 кг. Виждате, че леко вдигам таза на последните повторения. Да, това е фал, ако се някъде в силов три бой, но целта ми е просто да вдигна силата. Ето виждате 130 кг, нов рекорд при лежанката. Същото се случи и при рамената преса. Подобрих личните си постижения. Отново направих целта ми, а тя е всяка трета седмица да правя 6 повторения в процентното съотношение, което съм задал като задача. Виждате, с 65 кг направих 6 повторения и отново подобрих и при рамената преса личните си резултати с 5,5 кг. 75,5 кг в рамена преса. Ето го и прогреса до момента след един месец работа с силата декодирана. Виждате, при тягата Подобрих максималното си повторение с 8 кг само за две седмици. От 160 на 168 кг. При клека това е 7 кг, от 150 до 157. При лежанката е 125 до 130 и през пак от 70 до 75,5. 75. Виждате, при рамената през лежанката само 5 кг и около 8 кг при тягата и клека, което е доста добро така, постижение, като си има в предвид, че това стана само за две седмици. В трета седмица аз направих тези резултати. Целта наистина е след края на силата декодирана, а това е период от 3 месеца. Целта ми притягате е да гоня 200 кг, Разбира се, клека ще гледам едно 20-30 кг да кача от моментто състояние и около 20 кг на лежанката и рамената преса. Наистина ще видим какво ще стане след края на програмата. Остават ни още 2 месеца. Какво се случи с композицията на тялото ми през този един месец тренировки? Може да видите долу в таблицата. След датите, Виждате, това са годините ми, разбира се на 30 години съм. След това това е размера на бицепса ми, 41 см на дясна ръка, 39 см. на лява. Виждате, имам асиметрия, което се дължи може би на баскетбол от дългите години. Както и да минаваме на следващата графа. 114 беше гръната ми обиколка преди началото на програмата. Качил съм около сантиметър и половина на гръдна обиколка. Това може да се дължи на фактора, че работих малко по целенасочено към упражненията за гръб и гърди. Работих около 2-3 пъти на седмица тази мускулна група. Виждате след това 89,90 това са размера на талията ми. Няма никаква промяна и там. 104,5 е ханша. Има леко развитие и там около 1 см в ханша. Няма почти никакво развитие в бедрата. Виждате 63, 63,5 в горната част на бедрото и 56,5 остава в средната част на бедрото. Тук искам да кажа, че хранителният ми режим не е под никакъв контрол, т.е. не следя макро и микронутриентите така, съм се на опита си и на това как се чувства тялото ми и се храня по начин, по който аз смятам, че е добре за момента. Разбира се, избягвам преработените храни и всички други а, храни, които биха навредили на а, функцията на тялото ми. Тук искам да кажа, че от следващия месец, т.е. от утре, понеделник започвам един месец с хранителен режим. Контрол, целенасочен контрол на белтачини, мазнини и въглехидрати, за да видя след един месец тренировки и стриктен хранителен режим, какъв ще бъде резултата в композицията на тялото ми. Виждате, че до момента след един месец работа без контрол върху храненето нямам ярка разлика в композицията от гледна точка на мерки в телесната ми структура, но може да се види и на снимките след един мес работа, че наистина мускулният тонус е доста по-голям и има а, така оголемяване на гърната обиколка. Процентът мазнини се запази същият, както и в началото на програмата, така че ще видим какво ще се случи следващия месец, когато контролирам храната, и разбира се, увеличавам и килограмите върху штангата. Така че пожелайте ми успех и до нови срещи. Край!